Остават само няколко дни до 8 март и ще покажа трите неща, които всяка жена обожава да получава. Последното е просто уау! Първото нещо са цветята. Класика. Никога не излизат от мода. Всяка жена ги обожава. Но лошото е, че много бързо увяхват. Второто нещо е от живелица според мен и това е картичка или някакво кратко писмо. Момчета, дори няколко думи, които идват от сърцето, носят голямо значение. Повярвайте ми, тя ще го оцени. Буквално дори да напишете няколко изречения, си ги сложи на някакво почетно място вкъщи, дали на нощното си шкафче, дали на бюрото или на тоалетката. Ние, жените, много оценяме тия неща и трябва да се върнат на мода. И третото нещо е бижу. Всички обичаме бижута. Обожаваме бижута, особено ако са персонализирани специално за нас. Днешното предложение е от Aurore BG, персонализирано бижу, което тя ще носи близо до сърцето и ще й напомня на теб. Има персонализирани с снимка, с надпис, с буква. Дори имат колиета, които са с цвете и с камък, които са според месеца на раждане. Много яко. Ние жените също много обичаме персонализирани подаръци, защото знаем, че това е нещо специално за нас, а не просто нещо случайно. На какво най-много бихте се зарадвали да получите за 8 март? Мислите ли, че картичките са от живелица?